Така, днес ще си говорим за файлоли, ако успея да приключа бързо, което не ми се случва често, ще продължим си говорим за тунели. Така. Днес основно ще разгледаме по принцип какво е файлол, с какво се занимава, как работи, какви видове файлоли има, тия видове как работят, какво е NAT. Ще приключим с него. Така. Първо, самия файло, повечето хора си го представят като нещо, което наистина спира всичко, т.е. вируси, атаки, каквито и да са, не е вярно. Той не може да ви спаси от флудове и разни подобни неща, защото този трафик така или иначе е стигнал до вас. Обаче, това, което прави файло, е да прави анализ на информацията, която влиза към вашите мрежови интерфейси и да реши какво да направи с тези пакети, като подреши. Има различни решения, които може да вземе. Може да вземе решение, искам да пусна този трафик да влезе в тая машина. Искам да пусна този трафик да излезе от тая машина. Искам да пусна този трафик да мине през тая машина, което е различно от първите две, и също може да каже, искам да променя този трафик, т.е. информацията, която минава през този файло, трябва да бъде променена по някакъв начин. Или базирано на този трафик, да направите нещо друго, съвсем различно. Така, файло също може да бъде на доста различни места в вашата мрежа, което е доста интересно. Така, по принцип, файлова, основното нещо, повечето хора смятат, че е да защитите собствената си машина, собствената си мрежа от неоторизиран достъп. На практика, много важно е второто нещо, да защитите интернет от вашата мрежа и от вашия компютър, защото проблема обикновено не е, че някой много-много иска да влезе във вашия компютър. Обикновено е някой така или иначе, вие сте кликнали на една поща там, отворили сте, свалили сте едни порно картинки, едни глупости и изведнъж някакви хора ви молят за $200 да ви unencryptнат харддиска. В този момент обаче вашия компютър също бълва сумати глупости в интернет. Съответно, вие като притежател на компютър, телефон или нещо подобно, сте длъжни да се погрижите да защитите интернета от вашия девайс, от себе си. Това е много важно и аз промотирам тази защита, защото ако направите това нещо, вие защитите интернета от себе си, най-вероятно това ще спомогне, за да има по-малко атаки и да първата точка ще бъде много по-малко вероятна да се налага да я правите. Така, второто нещо е end-to-end принципа. Да припомним какво беше това. Идеята е от една точка до друга точка в интернет да имате една виртуална тръба, която няма прекъсване все едно за вас. Ами файлова го нарушава този принцип, поради простата причина, че той прекъсва тая тръба и може да направи разни промени на тая тръба, може да реши да кешира някаква информация преди да я изпрати, да буферира преди да я изпрати нататък. Така, файлова се използва и за нещо, което идва от военните, ДМЗ е съкращение от Demilitarized Zone, демилитаризирана зона на български. Идеята на това нещо е да можете да разцепите мрежата си на няколко части и да направите една част от тая вашата мрежа, да кажете до е тая IP мрежа, целият интернет има доста. Останалата част от мрежата обаче, до останалата част на вашата локална мрежа, интернет няма доста. Демилитаризираната зона е с по-малко правила, но пак има правила. И основно те са точно от точка 2 тук на този слайд. Да защитим интернета от себе си. Така. Сега, файлола по принцип повечето хора го смятат като нещо, което трябва да спира трафик. На практика обаче файлола има грижата да прави доста неща. Едното е да спира трафик, другото е да facilitate connection, т.е. да ви помага да направите connection, когато трябва трафика да излезе от вашата мрежа навънка към интернет, тогава файлова може да се погрижи да ви помогне, като той промени този трафик по някакъв определен начин.
Освен това, файлът има за цел, може да се използва също като акаунтинг механизъм. Може да проверите колко трафик е минал навънка към интернет или навътре към вас, към точно определена машина, към точно определен порт с файлът. Това се прави по този начин. Няма нужда да правите акаунтинг механизъм във всеки софтуер, който използвате и после да ги събирате по-отделно. Можете на едно място, там където минава трафика, да го преброите колко мегабайта сте направили за съответното нещо. Има и други вариации. Така, пакет филтъра е една лупичка, в която и тия пакетчета просто стават много големи и вие можете да видите всяко едно нещо какво се случва. Пакет филтъра е различен в зависимост от девайса, за който става на въпрос. Тоест, ако вземем едно Cisco или един Juniper, които имат файлъл в себе си, тяхната имплементация на пакет филтъра ще бъде различна. Ако вземем едно BSD и един Linux, пак имплементацията на пакет филтъра е различна. Какво се визира под имплементация? В ядрото на операционната система, и не се залъгвайте, и Cisco и Juniper си имат операционни системи, в ядрото на тази операционна система, начинът по който се обработва пакета, данните, които влизат, е различен. Алгоритъм е различен. Важното нещо е, че накрая това, което се случва е файлъла, пакет филтъра, отива и гледа в някои от тези полета, гледа информация и базирано на правилата, които вие сте записали, решава какво трябва да направи с съответния пакет. Като тук, както виждате, имаме Layer 2, Ethernet-а горе, след това имаме Layer 3, IP-то и след това тук специално е сложен TCP header, където имате и Layer 4 информация. Тоест, на всеки един от тия леери може файл-лоин да работи. Той проверява нещо в етия полета и решава как да го направи това нещо. Ето ви го точно какво се случва. Едно пакетче спира и тук е така. И точно затова нарушаваме end-to-end принципа. Спира. Ние го поглеждаме в лупичката. Виждаме някаква информация. В случая тук сме решили да вземем source адреса от IP хедъра и базирано на това да решим дали този трафик ще го пуснем нататък. Файлъровете могат да бъдат навсякъде в интернета. Не са само на вашия компютър. По принцип, обикновено ще ги видите на вашия компютър, на вашия рутер, на свича ви. Мисля, че имам слайд за тази работа, така че до тук някакви въпроси? Добре. Така, на кои слове от мрежата може да направите да сложите файлъл? Принципно, най-често използваните места, където се слага файлъл, е в първите, втори, трети и четвърти леер. Там е най-удачно, поради простата причина, че повечето неща, там хедерите, са строго специфични какво ще се случи и колко ще бъдат големи, по-лесно се четат. Оттам нататък вече не е много ясно какво точно имате и става по-сложно за да се направи анализа вътре. Съответно, повечето файлоли имплементират логика за Layer 2, Layer 3, Layer 4. Обаче имате и Layer 7 файлоли. Layer 7 е Application Layer. Тоест това ви е примерно Firefox, Thunderbird, Facebook клиента ви и така нататък. Това са ви вашите апликейшени. Има файлоли, които могат да бъдат директно във вашия апликейшън. Там файлоли, примерно, файлол може да се погледне. Те там се наричат Application Layer Gateway. Такова нещо имате във Firefox, с което може да филтрирате до кои сайтове има достъп, примерно, детето ви, там с parental контрола. По принцип, ако го правите в ядрото на операционната система, тогава това нещо се нарича Deep Packet Inspection. DPI е нещо много тегаво, по принцип, защото кърнела не е първо приятно нещо за писане и второ не е много бърз в работата си с full data информация. Ако тя е яко структурирана, кърнела може да го направите много бърз. Обаче, ако не е добре структурирана тази информация, каквото е всичко след Layer 4 нагоре и няма яснота с какво точно ще работите и трябва да направите сравнение с доста логики, тогава кърнела не върши толкова добра работа. И затова Layer 7
DPI в кърнела на операционните системи рядко се вижда, освен ако те не са специфично пренаписани за тази работа. Братята руснаци, примерно, правят разни такива девайси, които те са решили, че даже няма да го правят на, в кърнела, на по-ниско ниво ще го направят, те директно ми подават платка с чип, който може да прави Deep Packet Inspection. И не, хората могат да правят вече близо 100 гигабита в секунда Wire Speed Deep Packet Inspection. За да не си мислите, че е толкова тегава работа, тегава е на едно нормално PC да решите да правите на повече от гигабит DPI. Обаче, ако не го правите на PC, а го правите на специфичен хардвер за тази задача, очевидно ста. Само да видя файлите си всичко наред ли. Добре. Така, продължаваме нататък. Освен на кой леер, вътре във всеки леер, какво обикновено се филтрира? На леер 2, очевидно, се филтрира обикновено за MAC адресите. Знаем там, че те могат се форджват, знаем, че не е много reliable, обаче понякога все пак е смислено. Така, второто нещо е на леер 2.5 имаме ARP филтрите. Тогава може да, тъй като ARP е протокол вече и там освен адресите, не, което е MAC адресите и IP адресите в ARP протокола, можем да филтрираме и базирано на ARP типовете пакети, които се изпращат. Съответно, вече може да решим в самия ARP протокол какво да им приема. Искаме само респонси да филтрираме. Искаме тия респонси да бъдат само ако в тях има destination адрес, IP адрес или какво си. Разбирате, не? Тогава може да направите филтър, който е базиран на хедъра на ARP протокола. След това имате Layer 3 и там вече и в IP хедъра абсолютно всяко нещо. Тук може да вземем от IP хедъра, обикновено и повечето хора гледат, source адрес, destination адрес. Обаче, освен това, вие може да кажете, искам пакети, които носят TCP в себе си, IP пакети, които носят TCP в себе си, което ще бъде записано ето и тук е така. Това е все още на Layer 3. Не говорим изобщо за Layer 4, където е TCP-то. Говорим на Layer 3, че не искаме TCP пакети изобщо да минават през нас. Няма проблеми. Правим си Layer 3 филтър. Освен това, може да кажем, направи ми филтър, който е базиран на Time to Live филда. Примерно, това е нещо, което правят много често на доставчиците и те ви изпращат пакет с Time to Live 2, за да може не при вас да стане едно и да като отиде на следващия хоп, директно да го дропи. И да не може да си пристигне при Destination, ако имате рутер при вас. Много приятно нещо, обаче вие също може да го направите. Така, всеки един от тия флагове, които имаме в Layer 3 хедъра, може да бъде част от нашия rule, който ние ще напишем в Firewall. Сега аз говоря за rule тук. На практика няма значение дали това е Cisco, Juniper или на Linux или BSD. Във всички Firewall имплементации вие имате някакво описание на това, което искате да се случи с пакета. И това описание обикновено ние наричаме rule, не някакво правило. И това правило обикновено казва, ами трябва пакета да е с IP протокол вътре. В IP протокол да има TCP, порта ми да бъде еди кой си, IP адреса ми да бъде еди кой си. И ако всички тия неща ги има, да, тогава мога да пусна и този пакет. Имаме на Layer 3 имаме и IPv6, на Layer 3 имаме, добре, 3.5 да го наречем, имаме ICMP, на Layer 3 обикновено се имплементира Unicast Reverse Path Forwarding, обясних ви вече какво е това, така че тук се правят тези филтри. Така, допълнително вече в Layer 4 обикновено хората за UDP могат да кажат, ми искам големината на пакета да бъде по-малко от тези какво си. И повечето хора изобщо не се усещат кога има смисъл да се направи това нещо. Примерно, когато имате UDP атаки, UDP атаки към NTP сервис или към DNS сервис, които са publicly facing, тях обикновено не ги филтрирате, защото би следвало някой да се връзва към вашия сервис и да вие да му отговаряте. Обаче, когато има атаки, обикновено тия атаки са с някакви пакети, които са с доста голяма големина, различна от нормалните ви пакети.
вие можете директно да филтрирате с файла пакетите базирани на големината им. Повечето хора, когато говорим за TCP и UDP, се сещат само за source port и destination port. Трябва да разгледате по-внимателно какво има в тия хедери. Да си ги припомните и да се сетите, че има и други полета в тия хедери, които са полезни и могат да се използват. Когато пуснем един TCP dump и гледаме трафика, който върви, тези хедери, знанието за тия неща, ще ви помогне да разрешите проблем, който имате в момента. Така, при TCP, освен и source port, destination port, големина, там може да решите да използвате вече и флаговете, които самият TCP протокол ви дава. Примерно може да кажете, аз не искам да получавам urgent флаг. Пакети с urgent флагове не искам. Или пък, ако ви е stateful firewall, може да напишете rule, в който казвате, ако аз до сега не съм получавал пакет от този IP адрес и в този, IP, в този TCP пакет имам извинете, имам дигнат флага FIN, но до сега не съм получавал пакет от този IP адрес, дропни го този пакет. Или пък RST да имате дигнат RESET флага, а пък да не сте изпращали пакет. Защо това е хубава практика? Защото това означава, че вие никога не сте се опитвали да си говорите с ОНИЯ, обаче ОНИЯ ви изпраща някакви пакети и така от нищото, което или е някаква грешка в интернет, което е възможна грешка, или по-честия вариант е някой да се опитва да изпраща пакети към вас и да проверява как вашата машина ще реагира за съответното нещо. На Layer 7 можете вече да прегледате абсолютно всичко в пакета. Взимате binary информацията и вече просто решавате какво има вътре, базирано на различни логики и почвате да четете директно текста вътре или на binary-то по начин, по който на вас ви е кеп. И базирано на тази информация решавате дали да пуснете request на пакета или не. Примерно, приемем, че това е един HTTP пакет, т.е. това е текстов протокол, т.е. дейтата нагоре след TCP-то ни ще бъде текст. И този текст ние можем да го отворим и char by char да си го паснем в кърнела и да кажем, ами ако този пакет, дето влиза в нашата мрежа, има URL в себе си facebook.com, да го спрем, не, защото на работа не трябва да се отваря Facebook. Така, това е грешен начин да се прави DPI. Пак го казвам, в кърнела не трябва да правят такива неща. Повечето хора сещат как могат да го направят по-кадърно, като си направят транспарент проксита. Но има хора, които правят точно такива неща. Това е dirty fix, е така за момента. Обаче имайте преди, че примерно специално за Linux мога да говоря тук, за другите не знам, но в кърнела, като направите rule за deep packet inspection, това означава гарантирано, че забавяте трафика си генерално, защото всички пакети, които мачват основните критерии на вашия рул, като например source port или destination port или source IP или destination IP, всички пакети, които мачват и тия основни критерии, после ще отидат да им се обработи целият текст, цялата binary информация. И тази обработка, като се има напред, че кърнел в по-голямата си част е sequential, а не multithreaded, се оказва бавна. И това нещо забавя доста целият трафик. И ако вие сте сетили за това нещо по време на атака, когато има повече трафик към вас, основното нещо, което ще постигнете, е да си изпържите процесора на мъжката, сериозно така. Така че Layer 7 по принцип има други начини да се направи. Освен това, firewall има някакви много готини неща, като например можете да ползвате firewall за външни фактори. Като например, представете си, че в офиса работното време е от 9 до 6. В 9 часа сутринта пускате интернета на офиса, в 6 часа спирате интернета на офиса и повече няма интернет в този офис. Или пък има определени ситуации, в които тя определен департмент, хората работят примерно от 3 до 6. От 3 до 6 те трябва да имат достъп
до определена част от фирмената инфраструктура. След това, в другото време, те не трябва да имат достъп. Не, те може да имат интернет, но не трябва да имат достъп до тази инфраструктура. Освен това, вие може да кажете, този IP адрес, от който идва пакета от вътрешната ми мрежа, или пък от външната мрежа, няма значение, можете да го свържете с някой user ID. И можете да проверите това user ID, дали е allowed да прави разни неща. Можете да направите обратното, нали? От вашата машина навънка да кажете, бе, това user ID може ли да изпраща или не. Можете да кажете, ето е тази програма може ли да изпраща, и примерно Windows-ките файлоли работят точно по този начин. Те казват, ето и това binary може ли то да изпраща пакети за еди къде си. И там директно файлола на Windows обикновено ви пита точно, е тази програмка иска да достъпи това нещо в интернет, че му позволиш ли. Е, това нещо, аз никъде другаде не съм го виждал, освен в Windows. Като интерфейс, директно да му попита е тази програмка. Защото веднъж само апгрейдните ли си програмата и изведнъж се оказва, че това файлоло вече не важи, защото това е друго байнер вече. И почвате наново. Така, освен това можете да направите авторизация спрямо други външни сервиси, като например даем видва ви пакет MAC адрес, с MAC адрес еди кво си, и то MAC адрес проверявате дали преди това е бил авторизиран в радиус сървъра. Ако е авторизиран в радиус сървъра, няма проблеми, пускате всичко нататък. И всичко това може да се направи с файлова. Всички тези неща. Можете доста други неща, просто сме събрали най-основното тук да го има. Така, къде се слага един файлов? Това вече е малко по-страшната работа. IRC. Няма никакви въпроси. Добре. Вие тук някакви въпросчета? Добре. Обикновено може да си сложите файлов на хоста. Не? Казахме на Windows, слагаме файлов. След това може да кажем в мрежата. В мрежата обикновено имате няколко типа девайси. Не? Най-често тия, които ни притесняват, са рутера и свича. Съответно файлов може да сложим и там. Обаче има разлика от това къде слагаме файлова. На хоста, като сложим файлова, този файлов ще бъде настроен специално за тая малка машинка, как тя ще вижда целия интернет и как интернета ще вижда нея. Когато това нещо настроим на рутера обаче, рутера ще има доста повече рулове, защото той няма да има само една машинка обикновено за CSI, ще има и други машини, и в някои случаи, примерно в домашна среда, ще има и гости да чудот, и трябва да имате предвид на гостите с какви адреси ще бъдат, на какво точно ще могат да достъпват. Примерно, много хора си правят вкъщи още една wireless мрежа, само и само да може гостите, като влизат в тяхната мрежа, да нямат директен достъп до примерно сториджа, където си държат личните неща, личното подно и така нататък. И тя, не искаме да гледаме там какво беше Paris Hilton Go, не си заслужава, обаче сега и ние не си заслужаваме чак толкова да се гледаме в YouTube, да затова хората правят някакви такива една крачка в повече в Firewall. Другото нещо интересно е, че вече с тия свичове, които са на практика multi-purpose девайси, в свича може да си направите Firewall per port, който може да бъде на практика абсолютно същия файлов, който вие бихте сложили на хост машината. Което е много готино, защото вече може да кажете, мен не ме интересува дали имам файлов на хост машината или не. Не ме интересува дали човека, който влиза в моята мрежа, има файлов или не. Аз мога да си сложа файлов правилата на абсолютно всеки един порт на моя свич и да кажа, това е, което му позволявам. И ако искам да му дам нещо повече, трябва да се логне и да му променя файлов правилата за този порт. Така, след това на всяко едно място имате разлика къде точно искате да сложите файлов. Но хост машината не е едно място. Та имате, когато е хост машина, имате, когато ви влиза на трафика в вашата машина, там може да решите да... Там е място, където вие защитавате вашата машина от големия лош интернет. Аутота е на изхода от вашия компютър, независимо дали това е Wi-Fi или Ethernet. Вие слагате няколко правила, просто за да защитите интернет от неща, които вие не бихте ползвали по принцип и съответно не се очаква да ползвате вие. По принцип така се прави. И последното място на хост машината обикновено е апликейшена. Както ви казах с Firefox, подобни неща може да направите с доста апликейшени.
Примерно, последно време има доста игри, които в самата игра слагат файло, да не можете, ако някой се побазика с играта, да не може той да изпраща пакети на нищо друго, освен тия 4-5 IP адреса, които са онлайн мрежата на хората, които са произвели играта. Така, за свичовете, казах, може да го направите на input и на output на порт. Обаче свичовете имплементират VLAN-и. Съответно, вие можете да направите и за целия VLAN, върху VLAN-а, firewall. Какво точно да се случва? Другото нещо, което може вече на самия рутер, пак имате input и output по същия начин, както е на вашата нормална машина. Това нещо, тези две, трябва да се разглеждат точно както вие на хост машината. На вашия си компютър. Те нямат абсолютно нищо общо с третата част, форвардинга. Форвардинга е когато трафика минава през рутера. Форвардинга представлява на практика създаването на нов IP пакет от другата страна. От един интерфейс на друг интерфейс. Когато рутера ви прави това нещо, вие минавате само през форвардинг. Не минавате нито през input, нито през output. Само през форвардинг. И във форвардинга там трябва да помислите какво искате да форвардвате отвънка навътре и отвътре навънка. Точно тук трябва да внимавате изключително много с какво, как се го правите, защото много хора, включително и моя място вкъщи, просто пускат форварда, accept all и забравяме за положението, всичко е наред, много се радвам. И това не е правилният начин. Правилният начин е на форвардинга да си настроите какво очаквате вие да достъпвате навънка към интернет и какво очаквате интернет да ви връща на вас. Обикновено това става много лесно, като просто сложите, направите си stateful firewall и му кажете на forwardinga всичко, което някога е излязло от вътрешната ми мрежа навънка, да му запази стейта и да го пуска после навътре. За всичко, което нямаме request от вътрешната мрежа, първоначален, го дропи. Това е най-лесният файлъл, който може да си направите. И освен това, може да направите някакви неща, като например бърстове от много пакети на ICMP, на UDP. По принцип не е да си ги спирате направо вие на вашия си рутер. Да, може би някои игри от време на време може да имат проблем, обаче през останалото време ще означава, че поне не могат да ви ползват да флудите някой друг, като вирусяците. Някакви въпроси? Някаква препоръка или как да се защитиме интернет от нас? Интернет от нас, ми това е основното нещо. Обикновено, аз какво правя? В офиса нещата, които съм направил е, ние достъпваме примерно web. Достъпваме мейла и да кажем някакви чат услуги. Всичко, което не е тези неща, го дропя. Излишно, не говорим по IP, говорим просто е тия сервиси, тия портове, които не са web-а, не са имейл сервисите, не са чат сервиса, ги дропя. Отделните машини в мрежата ми нямат работа да питат големия лош интернет за DNS. Те питат моя локал DNS в моята мрежа. Съответно, те нямат право да питат директно DNS. Нямат право да питат директно NTP. Те питат моя локал NTP сервер, моя локал DNS сервер. От там нататък, тия неща, които DNS е много гадна DNS е много гадно нещо да се достъпва от вашата мрежа, защото обикновено с това се флуди. И не като и вирусясът на лелката от третия етаж, дето си бърка по цял ден с пръст в носа, на нея и вирусяса компютъра, защото видяла, че един нигериец умрял и можел да вземе 5 милиона, нейният компютър ще почне да флуди на DNS много. И тогава вече вие какво ще направите, тогава ще го спрете. Ама защо трябва чакате да почне той да флуди, вие можете превентивно да го направите, ако си настроите цялата мрежа. Освен това, имате и някои неща, примерно SMTP-то. SMTP-то понякога зависи вече какъв ви е сетъпа на офиса и инфраструктурата като цяло, но понякога е хубаво да си направите SMTP-прокси вътре в вашия офис
и да не пращате направо към големия лош интернет SMTP, така забранявате изпращането на спам от вашата мрежа изобщо. И това го правите директно. Файлова го спира, освен ако не е вашия локал SMTP сервер. Това е едното. Второто е, ако може да кажете, ми, моя мейл сервер е само на тези IP адреси и към никъде друга да нямате право да изпращате SMTP. Тогава вече само ако е авторизиран клиента, който изпраща спама, тогава може да им вече да спами, но е много по-лесно да го хванете кой и много по-лесно можете на мейл сервера си да филтрирате на тази част. Така че идеята е спри всичко от вътрешната мрежа да излезе навънка, освен това, което наистина ти е нужно. Това е най-важното нещо за файлова. Това важи и за двете посоки. Не от само отвътре навънка и отвънка навътре. Ако отвън не ви трябва нещо, то трябва да бъде филтриран. Това е много важно. Да. Да. Е, обяснявам. Сега обяснявам. Разбирането на къде биеш, има няколко такива софтуера, включително аз съм списал един такъв. Може да се казва Hawk IDS. Има DenyHost, има... Забравя го другото, има още едно-две такива тулчета. Те не се правят в Firewall, т.е. инспекшена за юзерите не се прави в Firewall, в никакъв случай. Защото това е Deep Packet Inspection, това е дейта в протокола. Над TCP имаш вече дейтата от FTP протокола. Защо трябва да е пасваш постоянно тази дейта? Това е много тежка работа. Докато FTP-то ти, така или иначе ще го пасне и ще получи този юзернейм. И ще го запише в лога си, не така. На тези трябва лога аналайзър, който да чете лога на FTP-то и когато не реши, не стигне тригера, който казва, аха, тук е, то, е това е писал, опита да прави някакви магари, този софтуер ще бъде това правило в файлово. Hawk IDS има го в GitHub-а ми. Така, някакви други въпроси? Така, FireC. Хайде. Няма въпроси. Добре, имаме няколко типа файлоли. Имаме прост файлол, който единствената му работа е да анализира пакет по пакет трафика. Тези файлоли се наричат stateless файлоли. Stateless файлолите са такива, защото те знаят само, могат да вземат решение само базирано на текущия пакет, информацията от хедерите на текущия пакет и нищо повече. При тях е лесно, защото вие може да кажете, аз искам само трафик, който мачва тия критерии, само той да, бъде, да минава. Проблема на това нещо е, че много трудно можете да мачнете TCP, TCP connection с stateless firewall. Защо? Защото вие може да кажете, аз искам да разреша TCP connection, примерно на порт 80, които имат флага SYN дигнат. Пакети, които идват с SYN флага дигнат. Обаче, след това не можете да кажете, аз искам да разреша само пакети, които вече са част от този connection. Т.е. ние сме направили SYN request, сървърът ни е отговорил с SYN-ак и чакаме един SYN-ак. Не е така. Само, че тук флаговете, които са ни дигнати са SYN и ак, а не е само SYN. И имаме разлика в информацията. Тя сложим още един rule и ако го направим така се оказва, че ние не разрешаваме connection-а, а разрешаваме всеки, който знае нашия destination port и source port-а на source IP-то на ония клиент да прави да изпраща пакети за съответния connection, което не е желания ефект. Желания ефект е да може да проследим секвенс номерата и базиран на секвенс номерата да видим на какво се случва. Друг проблем е UDP
Сега представете си следното нещо, DNS request, DNS request, изпращате си един пакет към DNS сървъра и очаквате отговор за, на 53-ти порт, примерно. Но се получава, вие се алавате 53-ти порт, обаче тъй като вие не знаете кой ще бъде DNS сървъра, който ще питате, ще алавате 53-ти порт от всякъде. И се оказва, че вече всички могат да пращат на вашия 53-ти порт много трафик. Докато ако беше stateful, тогава вие можете да знаете, че сте изпратили един пакет от този source port и очаквате от това IP, към което вие сте изпратили request, отговор да дойде на този source port. Ясно? Разликата между stateful и stateless е, че в stateless можете да вземете решение само базирано на това, което виждате в момента. При stateful файлолите имате информация за статуса на connection. И тук трябва да стане много ясно, че тук не визираме дали протокол е connectionless или connection oriented. Тоест, примерно протоколи като ICMP и UDP, които нямат connection. Те имат само, те са packet oriented, те не са connection oriented. При тях също файлът пази state за connection. Като идеята е точно, примерно при UDP, където не, нямате freeway handshake, нямате sequence номера и така нататък. Това, което създава state е това, че вие сте реквестнали, изпратили сте един пакет, но това е минал през файлът, файлът си е записал в една табличка, connection таблица, че вие сте изпратили този пакет към, с този source port, с това source IP към destination IP, това destination port е и какво си. И чакате сега отговор. В момента, в който дойде вашия отговор от сървъра, този connection вече е приключил. И може би, зависимост от имплементацията, може този connection да остане в connection таблицата още известно време, защото, примерно, вие може да изпратите нов request след малко. И после да се появи нов отговор и така нататък. И това да продължи. Освен това, файлът в по-добрите си имплементации, когато говорим за state connection oriented протоколи, файлът знае как изглежда state машината на connection oriented протоколите. Примерът е с TCP и SCTP, при които вие имате state на connection, не? Примерно имаме opened, half opened, time wait и така нататък. Файлът знае за тия стейтове на вашия connection и записва и тази допълнителна информация вътре в connection таблицата. И базирано на тази информация също може да реши дали иска да продължи да алова този connection, дали иска да продължи да заделя буфери за този connection и така нататък. Освен това, имате някакви ситуации, в които просто не можете да се справите с stateless файло. Примерът е точно FTP протокол. FTP протокол е много гаден, защото има един начин на трансфер. Тук винаги го бъркам passive ли беше, active ли беше. При който клиента казва на сървъра, през порт 21, му казва на сървъра: значи, пич, изпрати ми на еди кой си порт, почни да ми изпращаш даден файл. И ми го изпрати с еди кой си source port. При което сървъра взима някакъв друг source port и изпраща целият контент на файла. Което е много тъпо, защото в този момент вие не знаете кой е този рандом порт, който си е избрал сървъра отделно отстрани, за да го изпрати това нещо. И не знаете кой ще бъде този рандом порт на при клиента, при който трябва да отиде това нещо. И you are so fucked up с stateless file, защото няма как да го измислите. Изобщо е невъзможно да стане това нещо. При stateful file-олите пак прецакани сте, защото тук проблема е, че FTP е протокол от по-голно ниво, той е над Layer 3, той е над Layer 4, той е вече Layer 5-6 грешка. Layer 7 протокол си е директно, Application протокол и на практика вие там какво трябва да направите? Deep Packet Inspection. В тази ситуация повечето файлоли имат ни хелпъри, т.е. доработки,
при което може да кажете, аз само за такъв тип connection, само за този порт, искам да използвам този helper и да му кажа да следи, да отваря текста на протокола, дейтата му, и базиран на информацията, която прочете там, автоматично да създава в connection таблицата си още рулове, свързани с този connection. Тоест, като се разменят сървъра и клиента source destination портове, които ще се отворят за пренасянето на файла, изведнъж на файлова ви, той ще види този exchange на информация и той ще ви отвори един рул при себе си, за да може този connection да мине динамично. Тези хелпери ви трябват обикновено и за други протоколи. Така, state машината на TCP, говорихме си за нея. Сега, това е нещо, което искам да разгледаме по-внимателно. Това е TCP state-а, държан за един connection на Linux-кия файло. Това е stateful файло на Linux и той ви казва, в момента този connection е TCP, тия две числа не ги помня какви бяха, след това той е в state established и ви казва, source IP-то е това, destination IP-то е това, source порта ми е това, destination порта ми е това. Е, толкова пакета са били изпратени от това IP на 212.9.8 и толкова байта са били тия пакети. И след това имате в другата посока. Source-а ви е 209 IP, destination ви сега става 212 IP. Source порта е 80 порт, destination порта ви обаче е 47 порт. Имате 11 пакета изпратени от веб сървъра, които са били тотал от 35K. И оттам нататък имате няколко още допълнителни неща за този connection. Че connection все още се смята за alive, че в момента също се смята, че се използва този connection и че този connection няма никакво маркиране, т.е. Този connection не може да се разграничи от другите TCP connection и базирано на някакво число, което вие му асайнвате. Марката. Ето тук. Някакви въпроси за това нещо специално? Добре. И продължаваме нататък. Следващото нещо е с UDP. UDP ви казах, той няма, той не е connection протокол. Обаче и той има state. И ето ни го state-а пак в Linux-кия файлов. Както виждате, това е малко по-малко от TCP, но почти същите неща. Разликата е, че след двете числа нямаме state-а на connection-а, т.е. нямаме established или какво си, защото той няма този протокол, такова нещо. Но иначе имаме source destination, source port, destination port, пакети, байтове, същото нещо и отдолу имаме маркиран ли е и use ли е. И наблягам на това, че това е state само за самия файл. Протокола като цяло няма. Но това е много важен state, защото ние знаем, че примерно е тук е така, той е излязал един пакет. И ето ни готова пакет е точно към някакъв DNS сервер. И ние очакваме от този DNS сервер, от този MPOT, очакваме да дойде един пакет. И преди да е дошъл този пакет, това тук ще бъде 0. Тоест, преди да ни отговори DNS сервера, това ще бъде 0. И ние ще чакаме. И ние ще можем да му кажем на файлоу ни, алау ни го това нещо, докато дойде нещо, алау ни всички пакети, които идват от този source адрес и които идват от този source port, до момента, в който не изтече някакъв тайм-аут. Така, имаме и други протоколи, които имат state, не само TCP. Имаме HTTP, DCCP, ICMP. В някои функционалности има state. IGMP, ARP, всички тия имат state задължително в файло. Те не са state, те няма нужда да са stateful, не да са connection oriented протоколи. Те могат да си connectionless протоколи и пак файлоу не ще има connection state за тях. Така, хелперите, аз ви обясних за какво се използват. FTP протокола, SIP протокола, PPTP протокола, IRC, когато предавате файлове, абсолютно по същия начин имате нужда, защото преди си клиента, единия клиент се обръща към другия клиент
и му казва, примерно, на първия, е това ми е протокол, пота, на който може да ми пратиш сега файла, и другия тръгва да му насипва на този файл. Абсолютно същото нещо като на FTP. Което е малко кофти, защото вие не знаете, че трябва да отворите файла за това нещо. Някакви въпросчета нещо. Лошо. Така, Application Layer Gateway. Идеята е доста простичка. Браузърчето е принцип. Те са два вида Application Layer Gateway. Единия вариант ви е да си стартирате софтуера в Sandboxed Environment. Тогава вашия софтуер винаги предава network трафика си към нещо друго и това ви е Application Layer Gateway, след което това излиза от трафика, излиза от вашата машина и тръгва някъде към интернет. Другия вариант е Application Layer Gateway да е вътре в вашия софтуер и това цялото да е едно цяло на практика, примерно както е в Firefox, както ви казах. И тогава, примерно, ако сложите NoScript на Chrome или на Firefox, NoScript е Application Layer Gateway. То е филтър, с който вие казвате какво точно искате или не искате да ви се зарежда по веб страниците. Точно това е Application Layer Gateway. Така, Deep Packet Inspection, вече ви говорих доста за това нещо, но все пак има хубави начини да направите Deep Packet Inspection. Тези хубави начини изискват вашия софтуер да е мислен изцяло да хендълва upper layer протоколите. Нагоре всичко над TCP, UDP и така нататък. Всичко над layer 4. Да разпознава протоколите, да има за всеки един от тия протоколи информация как се парсва дейтата му и чак след това вие можете да го използвате. И Deep Packet Inspection има няколко имплементации в Linux и BSD, сигурно има и други, които може това да се изнесе в user space, т.е. в кърнела се хваща пакета, в момента в който мачнете някакъв flow, примерно source IP, edicvossi, source port, edicvossi, това цялото нещо се форвардва към user space, където се прави Deep Packet Inspection и се връща резултат на кърнела, пусни или не този пакет. Това го няма by default в Linux и го няма и by default в BSD, но аз съм ги виждал тия неща как работят, аз лично съм си пачвал кърнела да го видя това нещо как работи под Linux, може да се направи. Освен това, обикновено повечето хора, когато имплементират Layer 7 файрволи, тези файрволи се имплементират за да филтрирате нежелан достъп до определени сервиси. Едно от хубавите неща да направите филтъра е вместо да използвате, да пишете на нова имплементация на съответния протокол в kernel или в user space, е да използвате директно проксита за съответния сервис. Имате проксита вече за абсолютно всичко. Да кажем, че трябва да филтрираме IRC, имаме IRC прокси. Да кажем, че трябва да филтрираме web, имаме web проксита. Да кажем, че трябва да филтрираме email, имаме и SMTP, POP3, IMAP проксита. Тоест, ние можем да си направим на application, който да се занимава само с този протокол по принцип и да кажем на всички, влизайте и тук вътре да си направите филтъра, който ви трябва и изхода навънка да бъде само ако вътре е allowed това нещо. Така се прави най-добре. Примерно, The Great Firewall of China е точно това нещо. Там са изцяло Deep Packet Inspection, изцяло проксита, които филтрират трафика. Проксита за DNS, проксита за абсолютно всичко. Но те нямат в кърнела си направят такива неща. Имат девайси, не като братата руснаци, за Full Deep Packet Inspection в хардуер, а на това го ползват на други места. End точките обикновено са направо и такива прокси сървери. Задължително не трябва да използвате IP tables за Deep Packet Inspection. Направете си кефа, тествайте го, вижте, че работи. Не го правете. High levels of traffic, много трафик към вашите кърнели, ще убият машината. Вие може и да имате ресурс за мрежата, примерно, да го обработите, може да нямате просто CPU-то да обработите тия пакети.
И може нищо да не ви работи на машината, имам предвид, никакви сервиси да не работят там. Ако аз успявам да хитна всеки път рула ви, ще ви свърша CPU-то на машината. И е много неприятно, защото тя е на практика свободна машината. Така, Packet Modifications. Идеята е, какво означава Mangal? Mangal е да ръчкате нещо вътре из трафика. Идеята е точно да можеш да променяте нещо в в пакетите, които идват при вас. И с TTL, аз ви говорих там точно за IP, за TTL, как не доставчиците тук ни слагат по-нисък TTL, вие се го увеличавате, точно това се прави с Firewall. Интересното е, че вие може да направите някакви трикове с флаговете. Примерно да решите кога искате да изпращате може да направите нещо по-тарикатско, което сме правили. То е, получавате примерно reset пакет, който не е част от този connection. И по принцип вие бихте му отговорили на този пакет, обаче можете примерно вместо да му отговорите, да кажете ми, много добре, и да му смените destination адреса вместо вашето IP, да го пратите на някоя машина, която не харесвате по принцип. Тя да отговори вместо вас на съответния пакет. Разни такива трикчета може да правите, базирано на всичко, което виждате в хедерите, което сме си говорили за Ethernet хедър, за IP хедър, за TCP UDP хедър и така нататък. За всяко едно от тия неща, вие можете да го бърникате. Но освен това, обикновено има разни неща, като например маркирането. Можете да кажете, аз искам и този трафик, дето идва от ей тука, от ей тая тръба, да го маркирам с марка 4. А от другия ми Ethernet интерфейс да го маркирам с марка 5. Когато излиза от третия ми Ethernet интерфейс навътре към мрежата ми, това нещо да няма никакви марки. И тези 3 и 4 ми трябват единствено и само, като се връща трафика от вътрешната ми мрежа, аз да знам, че този трафик е бил с някаква марка 3 и тогава той да го изпратя през първия ми Ethernet, той, който е бил с марка 4, да го изпратя към втория ми Ethernet и да направим load balancing. Освен това, можете да ги ползвате за някакви други трикчета, зависимост какво ви е кеф. По принцип с Firewall можете да направите примерно лимитиране на пакетите, които се изпращат към даден сервис. Представете си, че имате ситуация, в която много SMTP connection идват към вашия mail сервер. От тях не знаете кои са легитимни и кои не. И можете да кажете, ами аз искам да имам максимум по 3 connection в секунда към SMTP сервера. SMTP протокола работи в TCP и това, което трябва да направим е в Firewall да му кажем, почни да броиш connection-ите в момента, в който стигнеш на 3, спри да акцептваш пакети, нови connection-и, не пакети, а нови connection-и. И в момента, в който ти падне броя на connection-ите под 3, пусни още един или два или три, там колкото са станали свободни. Разни такива трикове може да разгледате всеки девайс, който има Firewall, да разгледате какво може да се направи. Това е интересната част на какво може да промените. И освен тези неща, по принцип Mangling се използва за NAT. И това е следващата част вече, за което ще си говорим. За Mangling някакви въпроси? Добре. Network Address Translation. Значи има доста информация в интернет за NAT. NAT е едно решение на един тъп проблем. Тъпият проблем е говорихме се за RFC 1918, където имате едни IP-та 192.168.10.00 и така нататък. Тези адреси казахме, че са много рутабъл в интернет. Те са private адреси. И когато стигнат някакъв рутер, той би следвал да дропне трафика, освен ако това не му е неговата локална мрежа. Не така. Проблема става, когато се оказва, че
Вие пускате една, един интересен сервис във вашата локална мрежа, примерно и тук е така в университета, и този сервис става много бърз. Фейсбук. Не, пускат го в локалната мрежа, всичко е много хубаво, обаче този Фейсбук се намира на IP 192.168.16.20. И това IP може да се достъпва само тъй тук е така от университета. Проблем. Не, искаме и в други факултети на университета, искаме и в други градове да може да се достъпва това нещо. И се оказва, че не, нямаме пък свободни IP адреси да му дадем на този хубав сервис Facebook, да му дадем IP адрес, да могат да го виждат отвънка да го отварят. Тогава се ражда НАТА и втория проблем, който трябва да се реши с НАТА е, ами, нямаме IP адреси, които да даваме на нашите клиенти, обаче клиентите ни растат, не, не можем да си купим повече IP адреси. В момента това си е сериозен проблем на доста хора. IPv4 като свършва, НАТА става все по-голям и по-голям проблем. И, измисли се даже една технология, която се нарича Career Grade NAT, и, за да направите NAT на повече от 10 000 клиента. Идеята е да си пуснете private мрежа, примерно 10.00, и всички тези IP адреси да ги сложите зад няколко IP адреса, които са ви на рутера само. И какво правите? Имате няколко вида NAT, като основните два са ви Source и Destination NAT. Source NAT представлява, когато тръгне един пакет от вашата мрежа, излиза навънка, вашата мрежа е някаква private мрежа, пък може и да не е private мрежа, няма значение. Source NAT е когато този пакет стигне рутера и рутера промени Source IP адреса на този пакет. И новия пакет, който излиза от рутера, вече е с Source IP адрес, различен от този, с който е дошъл първоначално. Destination NAT е наобратно. Пакета стига рутера ви отвънка, от външната част на мрежата и когато вие този пакет стигне рутера ви, рутера подменя дестинацията, така че този пакет да бъде рутиран на друг интерфейс, не примерно влиза на ETH0, той му променя дестинацията, така че да се случи рутинг и рутинга отива на ETH1 и после навътре към реалната дестинация. Така, има и други, но всяко едно всяко с времето си. Така, имате също Podbase NAT, т.е. освен Source Destination, които са могат да бъдат per IP или per pod, имате и само за този pod, когато го достъпите, няма значение откъде да го достъпите, трафика ще отиде към това IP, няма значение дали ще ви бъде отвътре или отвънка на нещо. Имате Bidirectional NAT, което е когато правите NAT и в двете посоки. Трафика, който излиза от вашата мрежа, вие го натвате и трафика, който влиза обратно във вашата мрежа, също го натвате, за да отиде обратно. Имате и едно нещо, което се нарича Twice NAT, което много често се случва вече в мрежите, когато на мен тук ми дават Private IP. Това стига до един рутер, който е също с Private IP, той прави NAT, изпраща пакет и стига втори рутер, който също прави NAT. И тогава пакета излиза навън. Това е съвсем нормално и работи. Multi-home NAT е когато искате да можете да имате какво е multi-home машина. Това е рутер, който има повече от един интернет доставчик. Различни интернет доставчици, различни IP адреси. Идеята на multi-home NAT е да можете да кажете колко connection да излизат през единия, колко connection да излизат през другия доставчик. Това са ви други видове NAT. И сега тук малко по-нагледно. Ето гледаме го този 10.33.96.5. Това му е Source IP адреса. Изпраща IP пакет към 198.76.28.4. Минава през нашия рутер и това, което се случва е, че пакета, който излиза от нашия рутер е от 198.76.29.7 с дестинация, същата дестинация, която е тук записана.
Тоест, какво се е случило тук? Тук ние сме подменили сорса, е този сорс на тая машинка, сме го подменили с този IP адрес, който е IP адрес на нашия рутер. Това отива по някакъв начин, не, през някакви други рутери, стига до отсрещната машина. На отсрещната машина това, което се случва е, че виждаме сорса на този рутер, виждаме дестинацията, дестинацията е зад нас, явно, и грешка, това ни е IP адреса на този рутер, извинявам се, и за тази дестинация ние тук ще направим destination NAT. Когато излиза пакета от нашия рутер, виждаме, че сорса му е все още този, който е тук на този рутер, обаче дестинацията му е подменена от 28.4 на 13.22. 10.81 13.22. Тоест, отляво правим source NAT, отдясно правим destination NAT. И забелязваме, че вързваме машина, която е с IP 10.33.96.5 с машина, която е с IP 10.81 13.22. На практика това, което можеше да се случи, е тези двете машини да бъдат и с еднакви IP-та, можеше тази да е 33.96.5 и тази да е 33.96.5. Това нямаше да пречи, защото това са две напълно отделни мрежи, но NAT-а щеше да направи възможното да се вържат тия машини. Така, това ви е, когато обикновено, когато е така, някои хора също го наричат full NAT. Има проблем с NAT-а, защото има прекалено много термини, които не са строго дефинирани. Малко е кофти това. Примерно, някои термини в Wikipedia не са същите като това, което пише в РФЦ-та за NAT. Просто някой е решил така да го кръсти. А в РФЦ-то просто е описано какво се случва. Така, това обикновено викат full NAT, защото е едно IP, този IP адрес 10.33.96.5, целият се мапва. Няма значение от кой порт, няма значение на кой протокол и така нататък. Просто source IP-то се подменя с това source IP винаги. Destination IP-то се подменя, това IP се подменя винаги с това IP. Имате и друга ситуация, в която можете да направите IP и порт или само порт, няма значение. Тогава казвате source port е този, destination port е този, това ви излиза и това, което се случва е, че на рутера ви се подменя source IP-то и в много от случаите се подменя и source port. Защо се случва подмяната на source port? Защото представете си, че тук както виждате има 10 машини на този слайд, 1, 2, още няколко и до 10. Това означава, че имаме 10 IP адреса, обаче имаме един изходящ IP адрес. Ако гледаме, примерно, UDP протокола, UDP протокола казва, че имаме 65535 пота, което е малко кофти, защото това означава, че ние можем да направим само толкова изходящи пакета в един момент от времето. И се оказва, че ако имаме 10 машини, които всяка една от тях има по 65535, теоретично е възможно и 10 пъти долар къмитнем ресурсите на рута. Обаче на практика тия машини никога не изпращат в едно и също време, в един и същ момент всичките тия пакети и обикновено има някакво застъпване просто и дупки между изпращането на пакетите. Тези дупки са свободни портове. И обикновено вашия порт, с който искате да изпратите пакета, няма да е свободен на външното IP на рутера. И тогава на кода там просто избира друг порт и казва: е, този порт ще се използва и аз си го записвам в табличката, да знам, нали, че когато дойде на този 1024 порт, това на практика трябва да отиде за това IP на Destination Port 22. На Destination Port 3017. Стана ли ясно това? Тук подменяме и source IP-то, и source port. Така, това на от другата страна. Тук има малка грешка, като сме писали слайдовете, затова е поправката. Поправката е вярна. Така, когато отива от другата страна, вече като се връща към нас пакета, това, което виждаме, е дестинацията е това, с което сме го подменили, сорса. Не? Така. Destination port е този, с който ние сме го изпратили. Обаче, пакета, към който source IP-то е това, source port е това, не? Точно тези, към които сме ги изпратили.
Това нещо обаче се рарайтва след рутерани, излиза с IP10.0.0.10, ето е това тук, и това с което сме изпратили, и destination port е 3017, ето това с което сме изпратили. И ето ни го отсреща source IP и source port, ще остават точно тези, към които ние сме изпратили. Всичко е 6. На практика в connection table за NAT address table имате тази информация. Имате записано цялото е това нещо, за да може когато се върне трафика, ви е базиран на тази информация да мачнете, ето е тук е така, мачвате се след това и намирате, че това нещо е свързано с този IP адрес и порт. Просто не е написано тук на един ред, защото става много дълъг реда, но това е една проста структура в кърнела, която изглежда по този начин и е оная табличка, където ви показах за TCP и за UDP, е точно това нещо по подобен начин. Така, Destination NAT-а можете да го направите full NAT към точно едно IP и да му кажете, към е това IP, NAT ни променило дестинацията, не и той пакета стига нашата машина и тук е така, на този IP адрес. След това пакета му се подменя дестинацията на 10.0.0.4 и излиза от 10.0.0.1 към 10.0.0.4. В момента, в който се връщаме обратно, ние вече имаме записан в над таблицата, имаме записано, че сме изпратили пакет към 10.0.0.4 и няма нужда да правим source NAT. Рутера ще ни направи директно NAT-а навън. Това в повечето случаи на повечето имплементации работи така. Някои имплементации обаче на фаерволите изискват да му направите и source NAT на обратно, защото тогава, ако не му направите source NAT-а, пакета ще излезе от IP 10.0.0.4 на практика към destination сервера ни и тук е така. И той ще ви дропне този пакет, защото той не е изпращал пакет към 10.0.0.4, не е така. И сега, ако в повечето случаи това нещо се използва за частни мрежи, това нещо на практика си помислете, ако това не са частни мрежи, ако това са ви публични IP-та, как може да го използвате? Аз с години мигрирам така сървъри между континенти с почти нулев даунтайм. Идеята е, че просто на старата машина правим рутер. Ето е тази старата машина правим рутер. И когато дойде пакет към е това IP, аз му правя DNAT към другото. И после като връща тая, защото тя получила пакета от външния IP адрес на тая машина, му правя source NAT навънка. И по този начин всички клиенти си аксесват пак старите IP-та, обаче отиват на съвсем нова машина. До момента, в който не се апдейтне DNS-а за всички, и една седмица по-късно, тая машина мога да изхвърля. Можете да правите някакви такива неща, но много пъти са ми казвали, че аз не мога да се изнеса от Data Center. Искам да ви кажа, че ние сме изнасяли близо 1500 машини за по-малко от 3 седмици по този начин. Без изобщо нито да променям IP-та на... И IP-та си им върнах, нищо. Някои хора, примерно тук в България, казаха, ти не можеш да си вземеш сървъра от нас, защото IP-та ние сме ти ги дали. И ти ще се седиш за наш клиент. Както виждате, това нещо ми позволява да го направя както си искам. Така, освен този кейс, имате и кейса, в който правите Destination NAT не към цяло IP, а Destination NAT само към определен порт. Тоест, ако пакета е към друг порт, различен от 80, няма да го направите DNAT да отиде към 10.0.0.4. В първия кейс, тук е така, ако пакета отиде на порт 25 на 124.12.12.5, то този пакет ще бъде DNAT на 10.0.0.4 на абсолютно същия порт. В другия кейс, тук не е задължително отзаде да е на същия порт. Примерно отзаде веб сервера ви може да бъде на порт 80.80, няма значение. Вие можете да направите комбинация от двете, примерно, от едната страна да сложите на порт 80, а пък от другата страна да не казвате порт изобщо. Тогава той ще се опита да повечето файлово имплементации ще се опитат директно да го засилят на същия порт. Имате и другия кейс, може да направите комбинацията, както е направено точно тук на слайда, за някоя IP-та да бъде само пред порт,
а за другия епита да бъдат целите епита. Денатнати. Същото нещо може да го правите и с сосната. Тук съм се объркал нещо, това слайд е грешен. Сега, под restricted комната, идеята е, че по принцип вие може да сте забранили дадени портове да се аксесват на вашия рутер, направо на вътрешната мрежа, да не мога. Обаче, клиента прави реквест към дадения сървър, сървъра му отговаря на съответния порт, от който клиента се е обадил, и тогава, заради това, че той е в над таблицата, той може да влезе навътре към клиента и да достъпи клиента. Това е под restricted column NAT. Имате симетрик NAT, в който това е точно ситуацията, когато на рутера ви няма достатъчно портове и той прави source NAT, обаче ви подменя source порта. И вие идвате на съвсем друг порт, не, примерно, както е тук, connection е излязал от един порт, обаче той отива на друг порт. И тогава ще се върне към клиента от другия порт. Проблема с това нещо е, че има някои апликейшени, като например най-често свързани с игри, които изискват да знаят на кой порт трябва да дойде трафика. И когато не идва на същия порт, защото той ще отиде на другия порт, не както виждаме, той отива на другия порт, и на този другия порт той трафика ще се форвърдне насам, обаче играта си мисли, че то трябва да дойде, примерно, тук сме избрали 3306, тук отиваме на 45 едиквоси. Това нещо се изпраща на 45 едиквоси, обаче и тук е така на 3306, се очаква, играта очаква информацията да дойде на 40 едиквоси под там, който казва. Това е проблем. Само да видя въпросчета. Няма въпросчета. И то проблем се решава с едни неща, които се наричат NAT traversal технологии. Това тук са в UPnP протокола. Част от UPnP протокола е един друг протокол, който се нарича Inter Gateway Device Protocol, Control Protocol. Идеята на това нещо е да могат клиентите да пренастройват файла на рутера, за да могат да си отварят различни рулове те, самите клиенти. Абсолютно същото нещо се прави с NAT Pod Mapping протокола, NAT PMP, и същото нещо се прави и с Pod Control протокола. Освен това, тези трите и трите, цялата им идея е юзър от вътрешната страна на мрежата, зад файлола, да може да преконфигурира файлола, така че да му алавам да влезе вътре в мрежата. Съответно, това нещо, ако го обърнем на обратно, т.е. ако го оставите пуснато в обратната посока, всеки идиот с UPnP клиент ще може да си пренастрои вашия файлол, така че да влезе във вашата мрежа. И което е малко тъпо, и още по-неприятното е, че в повече случаи това е нейбълното на Home Wireless Router. Просто хората by default го пускат, за да може от всякъде да работи, да има интернет с този девайс, като го пуснете и да е plug and play и всичко да работи. То наистина всичко да работи, ама малко по-добре отколкото искате. Освен това имате и другото нещо, Session Traversal Utilities for NAT, което се съкръщава до S-Tune. И S-Tune Support има доста сервиси в момента. Идеята е, че S-Tune се вързва към S-Tune Server от среща, и от S-Tune Server все пак е видял от кой порт идва, видял какво е IP-то, и когато отговаря вътре в дейтата на вашия протокол, му казва кой му е външния порт и външното IP, и така софтуера знае на кои портове да се очаква трафика. Така не се объркват нещата и всичко е наред. Така, много хора казват, аз като си направя NAT, съм сигурен. Никой не може да ми достъпи машините отзад. Не е баш така. Основната идея е, че по принцип, когато нямате
destination NAT, да имате само source NAT, се очаква и никой да не може да се вържи към вашата машина. Освен в ситуациите, когато не успеете вие да накарате машините да се вързват към вас, което е по-честотия случай на, примерно, XSS атаките. Отваряте един сайт, отваряте втори сайт и изведнъж втория сайт за вас, за ваше удобство, е отворил трети сайт и дърпа на вашия компютър, пак за ваше удобство, едно софтуер, че, за да ви криптира всичките файлове на хард диска за ваше удобство. Пак казвам, това не означава ни, че не може да се влезе във вашата мрежа. Това означава, че се става малко по-трудно. Изисква се малко по-различен начин на мислене, но пак може да го направиш. Другото нещо е, повечето хора казват, ама то така вече не може да ми се достъпи мрежата. Ами както е с XSS-а, сега си представете, че просто вътре сте, направили сте един SNAT и освен това сте направили все пак един DNAT към един веб сървър вътре във вашата мрежа. И се оказва, че там имате vulnerable web application. Хората аплодват нещо на този веб сървър, т.е. vulnerable web application. Това нещо се стартира, прави му демонче и на практика му прави тунел от тук към него и той има връзка с вашата мрежа. Няма проблеми. Минахме ли ната? Минахме ли. Тия неща трябва да ги имате предвид, че той не е технология за сигурност. Ната е идея за улесняване на решаване на проблем, който няма нищо общо със сигурността. Така, един от хубавите му странични ефекти е, че със сигурност филтрира трафик, който по принцип вие не очаквате. Ако вие сте направили SourceNAT и този трафик не е за някой от connection-ите, които в момента имате в connection на таблицата, той няма да стигне никъде, освен кофата на вашия рутер. Другото интересно нещо е, че това ви прави горе-долу невидими машините за външния свят. Невидими до толкова, доколкото ако софтуера на вашата хост машина по някакъв начин не казва на отсрещната страна какво ви е вътрешното IP, на практика външната машина ще вижда source IP, това което е на рутера, там SNAT-ното IP. Другото хубаво нещо, и това е решение, това е основното нещо, което се решава, е може да направите различни IP адреси зад над рутера, които вие да си контролирате по какъвто искате начин, можете да сложите DHCP и така нататък. Тоест, може да подмените адресната си схема без някакви големи проблеми. Така, някакви въпросчета? Може да направя Може да. Айде.